На добър час. Сега рязко сменяме темата с Кристина Владимирова, която ще ни заведе на цирк. Цирк Балкански с един много страшен номер, струва ми се, за който сега ще стане дума и се надявам да го видим. Добро утро, Криси. Добро утро, Вики. В момента аз се намирам в цирк Балкански и тук за първи път от 3 години насам се изпълнява ето този номер – Колелото на смъртта. Сега в Колелото на смъртта са Николай Балкански и неговата съпруга Велизара. Искам да видите колко опасен всъщност този номер. Повече за него сега ще си говорим и с Александър Балкански. Може ли докато гледаме всъщност какво се случва, да ни кажете от тези 3 години пролича ли си това спиране на номера и как Ники отново се нави да се качи? Ами, първо му подейства много тежко с диетата, която той трябваше да направи, защото той свали за 20 дена 12 кг, за да може да влезе във форма. И това промени страшно много ритъма на тяхната репетиция, защото, както забеляза вчера, те трябваше да свалят от допълнителните балансьорите тежестите 5 кг, защото само през последните 4 дена той свали 5 кг, когато беше интензивната репетиция тук. А той е на 42 години, не е малко. Може да ми кажеш в момента какво правят, какво ще направят? В момента те излизат навънка извън сферите, което е един от най-опасните елементи в този номер. Характерното за него е, че той не се задвижва от никакви мотори и няма никакви механични спирачки. Всичко е на абсолютен баланс и чувство между двамата изпълнители. Дълги години всъщност ти беше заедно с Ники горе, не Велизара. Сега не ти ли липсва и има ли промяна в номерата? Липсва ми психологически. Страшно много ме предизвиква да се кача горе и да работя с тях, но просто моят момент дойде, в който аз трябваше да се откажа. А защо всъщност се отказа и не се качи ти с него? Напреднала възраст, физически качества. Това е номер, който трябва да си в перфектна физическа кондиция, да можеш да мислиш трезво, психически да си много освободен и непрекъснато да поддържаш едни и същи килограми, които за мен е много трудно. Може ли да ми кажеш всъщност много опасен ли е този номер и къде се крие опасността? Опасността е непрекъснато в него. Артистът, който трябва да го изпълнява, трябва да е подготвен в поне 4 от основните циркови жанрове. Той трябва да е един много добър еквилибрист, много добър балансьор, трябва да е един перфектен акробат и чувството му за ориентация в въздуха да е много добро, защото той няма да може да изпълни абсолютно нито един от триксовете в него. Сега всъщност Велизара ще жонглира с факли. Точно така, тя ще изпълни жонглиране на факли отвънка в обръча, която по принцип се изпълнява в абсолютна тъмнина. Днес те ще го направят това с осветление заради камерата, но точно тук трябва на 3 изпълнителя да раздели своята психика. Той трябва един път да се концентрира върху жонглирането с факлите. Той не трябва да забравя къде се намира върху кръжността, не трябва да минава нито напред, нито много назад, защото ще изпадне. И същевременно той трябва да знае къде е точно спрямо земята. Това е абсолютна загуба на ориентация, докато си горе. Така, абсолютна загуба и ако не си много добре, ето както видяхте, заради осветлението, тя допусна малка грешка, която се отразява веднага. Всъщност е доста опасно. Балансира се на ръба при 3 много важни изисквания. Сега всъщност Николай ще завърти колелото. Николай ще започне да върти колелото, да. Рано сутринта да жонглираш върху колелото на смъртта не е лесна работа. Не е никак лесно, да. При нас това се случва около големите коледни празници, защото тогава ние винаги работиме по 3-4 спектакъла, независимо в коя точка на света сме, с изключение на България, разбира се. И тогава имаме този тренинг, когато трябва да изпълняваме своите номера по 3-4 пъти на ден. Сега виждам всъщност тя отива до най-високата точка. В момента тя е на 14 метра и половина височина, без никакво обезопасяване. И само да добавя, че в момента двете и деца я гледат. Слане, отдолу трябва да влезнеш. Това наистина беше впечатляващо. А сега горе Николай всъщност взима колелото и... Така, сега в момента Николай ще направи няколко обиколки на моноцикъл,
който е изключително трудно, затова защото той трябва не само да се умее с моноцикъла да запази равновесие и да остане в сферата, но също така трябва и да засилва колелото. Аз само искам да кажа, че преди време аз се опитах да карам моноцикъл, не успях, адски сложно е, не знам какво е, когато всъщност нямаш ориентация. Точно така, но трябва да ти призная, че моноцикъл е много популярен в много точки на земното кълбо. Страшно много млади хора го ползват за придвижване по улиците. Ако отидете в Париж, в Канада или в Западна Германия, примерно, във Франция, вие ще видите страшно много млади хора, карайки моноцикъл на улицата. А сега какво правят двамата? Сега в момента Николай излиза и се подготвя за следващото преминаване и засилване финалния трик на номера, в който той ще набере скорост отвън на колелото. Може да ми кажеш, той е на 42 години, не са малко, не искам да го обидя, но с времето не се ли губи тренинг, не се губи усещане, защото това е много опасен номер. Поддържайки една перфектна спортна форма, не, но трябва да ти призная, че в този спектакъл имаме двама ветерани. Николай е, може би, най-възрастният изпълнител на колелото на смъртта и за мен той е най-добрият. А може ли сега да ги помолим, евентуално да дойдат за малко да си поговорим? Разбира се. И докато те слизат, всъщност ние искам да те попитам какво още може да видим, защото аз видях един страшен номер с пантера и заек. Ох, той е за малко. С един страшен номер с пантера и заек, всъщност, може ли за него с две думи да ми разкажеш преди те да дойдат при нас? Това е едно илюзионно шоу, което идва от Виена. Изпълнява се от прочутият илюзионист Деларот. Той е единственият, който прави илюзии от рода на Зигфрид и Рой с хищници, но при него характерното е, че той е единственият, който прави илюзията с хищник и домашно животно. За мен Заек и пантер. с домашното животно. Точно така. Никой в света не го прави това, както и гълтането на браснарски нощчета, което е характерно за него и за прочутият мистер Сенко. Сега им казвам здравей на Велизара и на Николай. Бяхте впечатляващи. Тициано, елай тук. Тук са и двете деца на Николай, на Велизара. Първо към Велизара се обръщам. Преди 10 месеца ти роди своето бебе и сега се връщаш на колелото на смъртта. Трудно ли ти беше? Да, трудно и беше. Доста усилия положихме. 3 месеца репетиции, непрекъснати. Малко въздух да си вземеш. Ники, ти как се чувстваш след едно дълго отсъствие от колелото и всъщност сега по-различно ли, когато имаш и две деца? Ако има по-високо от седмото небе, над него. Хубаво ли ти е горе? И като ги гледаше, те бяха долу през цялото време пред вас. Сега качели за пръв път пред публика наново. Днеска ни беше тръпката. Сега това имам чувство, че беше като първия спектакъл. Вече мина. Значи малко бяхме разтреперени и двамата. А понякога не ви ли е страх, че ще се случи нещо много лошо, в смисъл така, най-лошото, както се казва? Ами качели това ни прави по-предпазливи, откакто сме родители и двамата. Аз, Велизара, разбрах всъщност ти, освен че преди 10 месеца си родила, когато ти си била бремена с Тициано, всъщност до кой месец си изпълняваш и се качваше на колелото? До петия. Докато почна да ми се лечи корема и след това спряхме. Свърши сезона. Тук ми казва, че последните 3 представления ги изработихме тук на зона Б5 и плачеше преди номер. И вика, не мога повече. Викам, тихо, не сме казали на никой, тихо. Няма се давим на края на Дунава, ще я преплуваме до края. Само ходи, аз ще бутам от другата страна. Тези моменти ли се, той е бремена в 5-тия месец с Тициано горе, много страх ли изпитваш? Не. Страх не. Внимахме повече, по-лекичко работихме. Ти може да ми кажеш, вие всъщност истината е, че това колело ви е събрало и сега продължавате с него. Какви номера още да очакваме от вас? Защото това, което видяхме, е уникално. Писали сме си един номер от програмата и може би ще го правиме. За сега е всичко, което бих казал. Нека да изненада и за публиката, но нашата идея е много понеже сме работили и други жанрове, искаме да вкараме вътре други жанрове и може би ще стане много интересно. Зависи ако господин Балкански, защото той е шефа сега в момента за нас, дали ще ни одобри. А може да ми кажете набързо какви са другите неща, които може да гледаме в цирка? Моторите, знам, че имат нещо ново при моторите. Набързо да маркираме новите неща при вас. Ами с един мотор по наклонено въже се изкачват
Това от Англия идва артистът. С момиче отдолу на трапец работи. Сферата? Нещо ново за сферата? За глобуса се отваря. С мотористите се въртат вътре и тя се отваря, докато те се въртат. Нов е реквизита, всичко е абсолютно ново. Все още сме, така да се каже, в първите стъпки стадии на тестване на глобуса и отстраняване на малки неизправности. Аз разбрах, това, което вчера видяхме, че има и ножове, има много въздушни номера. Въздушните номера са класа. Наистина има два шала. Работят заедно двете момичета, така са излезнали от Московското цирково училище, както и едната от тях изпълнява номер въздушно бамбу с мъжа си, е на световна класа. Може би аз лично не съм гледал от 20 години такъв номер. Илюзионно шоу има. Илюзионно шоу, да, с тигъра, с леопарда, който извеждат извън клетка. Аз много ви благодаря. Пожелавам ви много успех, защото наистина номерата, които правите, са уникални. Това е от тук. И искам да останете сега с новините на BTV.